приятели, изключително много се радвам, че се събрахме. Мразя го този човек. Идва ми просто да го хвана и да го удуша. Как поддържаш страхотната си фигура? Ще ми направиш ли програма? Да, разбира се. За да разберете кое е това момче и защо сме настроени така, ще трябва да ви върнем няколко дни назад. И понеже сме толкова различни в мненията си, ще ви покажем всички гледни точки на конфликта. Това е моята и на Христо. Да? Ми супер! Много я! Добре. Кога това? Да, ха? Добре. Добре. Ай. Брат, няма да повярваш кой си от Германия. Германия? Влади! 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 Ай, Влади. Кой е Влади? Влади е най-добрият ни приятел от университета. Знаеш какви неща сме правили заедно? Ко става, момчета? Ще палим ли промията, бе? Хайде, ще се... Размажем! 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 Взема за палка. Хайде! Ужас, това Влади изглежда като ужасен човек. Участвал си в запалването на парламент през 2012-та? А кога пристига? Събота. Значи събота и неделя ще се... Размаже! Размаже! Влади! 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 Как си вече? Guten Tag, Freunde. Павел, Христо, как сте, момчета? Ние сме добре. Ти как си? Не мога да се оплача. Животът от Германия е страхотен. Ще се размаже. Мазе. Аз по-скоро мислих да отидем на брънч, да си поговорим малко за изкуство, за политика. Така чопнем. Брънч. Това е някоя от твоите смешки. Брънч изкуство. Ти се шегуваш, сега ще е нещо епично, нали? Es wird episch, wenn ich jetzt die Spannung nicht loslasse. Ква? Ще стане епично само единствено, ако не отида до туалетна. Пих много вода. Аха. Ами нашите приятелки са на 8 етаж, ако искаш да идем, ние ще отидем до магазина. Добре. Радвам се, че видях, момчета. Ай, Влади много се е променил. Няма енергия, няма желание за парти. И за какво ме рича Фройд? Фройнде, Фройнде, приятели. А ти забелязали ли какви мускули направят кара с хубаво? Вижи се... Ицак, ти жена ли си, бе? Не. Що говориш като жена тогава? Danach, lasst uns alle sterben. Brüderlich, mit Herz und Hand. Охо, Фройнде! Вие сте тук? Да, Ивана, гаджето ти е тук. Хайде да ходим на брънч. Да, ще ходим на брънч. Приятели, изключително много се радвам, че се събрахме. Мразя го този човек. Идва ми просто да го хвана и да го удуша. Как поддържаш страхотната си фигура? Ще ми направиш ли програма? Да, разбира се. А сега нека видим гледната точка на Цвети и Ивана. Да? Ми супер! Много я. Добре. Кога това? Да, ха? Добре. Добре. Ай. Брат, няма да повярваш кой си от Германия. Германия? Влади! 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 Кой е Влади? Влади е най-добрият ни приятел от университета. Знаеш какви неща сме правили заедно? Това Влади изглежда като ужасен човек. Участвал си запалването на парламента през 2012-та? А кога пристига? Събота. Значи събота и неделя ще се... Размаже! Размаже! Ужас! Бре, доста яка кола кара. Добре си обляко това и не е дебел. И заобщо не е както момчетата го описаха. Добър ден. Здрасти, ти сигурно си Влади. Да. Не заповядай. Благодаря ти. Guten Tag. Аз съм Ивана, приятно ми. Влади, и на мен ми е приятно. Аз съм Цвети. Цвети? Много ми е приятно.
Ей, Влади, с какво се занимаваш? Много се радвам, че ме пита, Цвети. Работи като програмист в една много голяма немска компания, но го правя само за да имам достатъчно пари да обикалям света и да се боря с несправедливост. А също така пиша и поезия в свободното си време. Кажи ни нещо твое авторско. Ами... Какви кави се занимаваш? Последния месец бяхме в Африка, заедно с немския легион. 4 дни и 4 нощи се борехме, за да опазим последния риж суек на света. Суек? Рижият суек е едно малко и беззащитно животно. И ние го бранихме ден и нощ от бракониери, които искат да го убият. Искаме просто да дадем възможност на това прекрасно малко създание да продължи съществуването си. Но толкова си храбър. И толкова храбър. А относно поезията, докато идвах насам, нахвърлях няколко думи върху моето тефтерче. Ако искате, ще ви ги изрецитирам. Einigkeit und Recht und Freiheit für das deutsche Vaterland. Danach hast uns alle sterben, brüderlich mit Herz und Hand. Охо, Freunde, вие сте тук? Да, Ивана, гаджето ти е тук. Хайде да ходим на брънч. Да, ще ходим на брънч. Приятели, изключително много се радвам, че се събрахме. Мразя го този човек. Идва ми просто да го хвана и да го удуша. Как подираш страхотната си фигура? Ще ми направиш ли програма? Да, разбира се. Това е новият Влади. Или поне така си мислихме. Оказа се, че има още една гледна точка на тази история. Избрахте ли си? Да, ще взема едни яйца. Лили! Ема! Не ми се обади, поклук! Не си се обадил! И какво като си я? Сиретьорката, която наби шамар на Влади, се оказа момиче, с което е спал и не се е обадил. Виждате ли, по цялата тази повърхност на скъпата кола, хубавото облекло, поезията и брънч, Влади не се беше променил. Беше просто задобрява в играта да се прави на някой, който не е. Сервитьорката ни разказа, че неговият номер е да наема скъпи коли, да взима дрехи от скъпи магазини, които после връща и да се преструва на човек, който не е. Да се... Размаже! Размаже! Размаже!